Добре дошли на всички любители на планинското бягане. 10-то юбилейно издание на Соломон Витоша Трейл 2024. Над 700 участника в трите дистанции. 12 км, 27 км и 40 км. Още един път пожелавам успех на всички в днешния старт. 3, 2, 1, старт! За мен е много хубаво, че има няколко дистанции на това състезание, понеже дава възможност да участват различни подготвени състезатели и другото е, че трасето е наистина много впечатляващо, понеже Витоша е много красива планина и за мен наистина е много хубаво да участвам на това състезание. Ами за пореден път участвам на Соломон Витоша Трейл и за пореден път не ме разочарова. Наистина беше прекрасно и трасето, и организацията и беше едно сериозно предизвикателство за краката ми, които не са в най-добрата си форма, но беше много яко.